Готово. Брат, ти да познав ти вас, бе. Айде. Алек Болдуин. Балкана! Алек Болдуин, гледал ли си? Аляго! Ще тръгна, бе. Защото има кола зад мен. Къде? Вече няма. Ай, ти лъжата за нищо се нямаш. Бе. Пак. Ема усмихни се малко, де. А? Откъде те познавам те? Тук. Абе, някъде съм те виждал. Някаква. Къде? Тук. Айде, стига ти толкова популярност. Я. Много известен ще станеш. Я. Да видиш, а ти я познаваш ли ги, бе? Не те бърга живота, варта компута. Как? Нищо не те разбрах. Дай на български. Пътувайте, когато можете да момчета мали и пътувайте като хора добри. Аз съм Балканя, карам коне, катедрунки. Играем на хорошо. И може да ти прави не пощай. Ти да не си русофил, какво хорошо. Хорошо, значи идеално руски. Абе, какъв руски, бе? Аз съм Тук сме малко- Европа. Аз съм малко мешан между турчини и българи. А, Катър съм, катър. е. И бе съм роден да живея, не съм учен. Грандаде! Адамо! Това на- Съмбрезо! Това е хубаво. Айде, беше ми много приятно. Идеално, шефе! Газ! Газ! Чао. Газ!